29, това е Радио Стар ФМ. Днес музикален редактор на твоите 10 е нашата слушателка Адриана Михайлова. Включете се и вие с вашите десятки, вашите любими 10 парчета. Бихме се радвали да ги получиме на имейл contact@starfm.bg. След малко продължаваме с още от десятката на Адриана, а сега реклами по Стар ФМ веднага. След това продължаваме с нейния избор. Виждам, че той включва AC/DC, Брайан Адамс и Бон Джови. Стар ФМ представя най-щастливия ден. Или както преживеем Свети Валентин, ако сме сами, със специалното участие на Колю Кюлън. Не на включените пръста, не на белюковите бидончета, не на родовите балони, не на светата индустрия, не на целопашните карастилчета. И аз съм сълзи на очи, се моля на Бога да не те плаче. Най-щастливия ден на Стар ФМ, много любов към рока и нито една свобода. Стар ФМ. Stiff upper lip.